Виждате красотата на нашето хубаво село Смилян. 2 април 2011 година. Селото расте, но не старее. Долен Смилян. В момента се намираме на височина. Колко метра шоги? 180. Повече, поне 1100 метра. Виждате нашата махалица. Какъв кеф, че му назумкаш. Часовниковата кула. Долу ракетата. Там живея аз. Ето го нашето облакче. Хубаво. А това е родното училище. Защо не ще да... Ето. Ето. Родилно училище. Малката сграда, физкултурния салон. Пансиона, който в момента няма нищо. И столовата. Там долу някъде беше първото ни баскетболно игрище. Сега няма никой. Карда, бензиностанцията, механа Ида. Ето. Виждате добре. Горското. Църквата. Завода, което също няма нищо. Средно село и гробе там някъде. Сега ще ви го покажа по-отблизо. Най-отдалечената част.